Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на 70-тия е псалм. Боже, побързай да ме избавиш. Господи, побързай да ми помогнеш. Нека се посрамят и да се смутят у нези, които търсят душата ми. Нека се обърнат назад и се опозорят у нези, които се наслаждават на злощастието ми. Нека се обърнат назад поради срама си у нези, които казват охохо хо, хо". Нека се радват и се веселят в теб всички, които те търсят. Онези, които обичат спасението ти, нека казват винаги да се величае Бог. Аз съм сиромах и беден. Боже, побързай да дойдеш при мен. Помощ моя и избавител мой си ти. Господи, да не се забавиш. Амин. Нека да чуем и отказ от третата книга на царете, 19 глава, от 6 до 18 стих. Или е погледна и видя, че до главата му имаше пита, печена на жерава и стомна с вода. или Илия яда и пи и пак легна. Ангел Господен дойде втори път и се допря до него, като му каза Стани и яш, защото пътя е много дълъг за теб. И той стана яда и пие със силата от това ястие, пътува 40 дни и 40 нощи до Божията планина Хорив. Там влезе в една пещера, където се засели. Тогава Господното Слово дойде към него и му каза, «Какво правиш тук, Илия?» А той отговори, «Аз съм бил много ревнив за Господа, Бога на силите, защото израелтяните изоставиха завета ти, събориха жертвениците ти и избиха с меч пророците ти. Само аз останах, но и моя живот иска да отнемат». Тогава Господ му каза, «Излез и застани на планината пред Господа» ето Господ минаваше и силен вятър, цепеше хълмовете и сломяваше скалите пред Господа, но Господ не беше във вятъра. А след това, а след вятъра имаше земетресение, но Господ не беше в земетресението. А след земетресението огън, но Господ не беше в огъня, а след огъня тих и нежен глас. Или е, като го чу покри лицето си с кожуха си, излезе и застана при входа на Пещерата. И ето към него дойде глас, който каза: Какво правиш тук, Илия? А той отвърна: Аз съм бил много ревнив за Господа Бога на силите, защото израелтяните изоставиха завета ти, събориха жертвениците ти и избиха с меч пророците, пророците ти. Само аз останах, но и мой живот иска да отнемат. Но Господ му каза: Иди, върни се по пътя през пустинята в Дамаск и когато пристигнеш, помажи Азаил за цар на Сирия. Юй на Месиевия син помажи за цар на Израил, а Елисей Сафатовия син от Авел, Авел Меола помажи за пророк вместо теб. И ще стане така, че който се избави от азиловия меч, него Юй ще убие, а който се избави от Юявия меч, него Елисей ще убие. Оставил съм обаче в Израил 7000 души всички унези, които не са преклонили колена пред Вал и всички, чието уста не са го целунали. Амин. Нека чуем и размишлението от ежедневното молитва на руководство за днешния ден, вторник, 29 юни. Днес наблюдавах залеза от малка червена лодка в езерото. Зад мен небето беше тъмно-червено, а пред мен ярко-оранжево. Бях обградена от тишина, чуваше се само тихия ветрец, пише авторката на днешното размишление. Като че ли Господ ме приканваше да се успокоя – в тишина го чух да ми казва, довери ми се, остави се в моите ръце. Товарът на деня е изчезна, когато се отпуснах в Божието присъствие. Спомних си за срещата на Илия с Бога, за която четем в 19 глава на третата книга на царете. Пророка не откри Бога във вятъра, нито в земетресението или в огъня. Той го срещна в тихото, нежно нашепване. Често търся Бога в големите неща, но вероятно мога да го открия най-бързо, ако успокоя мислите си и смиря сърцето си пред Него. Мисля, че пребиваването в Божието присъствие е едно от най-големите богатства, които имаме. Господи, учени да бъдем спокойни и да смиряваме сърцата си, за да намираме мир в Твоето присъствие. Амин. А мисълта за деня е колко често приемам Божията покана да се успокоя в Неговото присъствие. Нека да се помолим. Спомни си за Твоята милост, Господи, и за Твоята безкрайна любов. Слушай се в нашите молитви, които с вяра представяме пред Теб. Подкрепи Твоята църква, за която скъпо плати, съживи нейното свидетелство, за да чуе света Твоето Слово. Пробуди хората от тъмнината, отдалечени от Бога, и ги води в светлината на общението с Теб. Благослови децата и ги води чрез Словото си и Духа си към вяра в теб и към изповядване на Твоето свято име. Воръжи с мъдрост и доброта всички, които възпитават и учат децата и ни дай примери, които да ни разкрие теб чрез вярата и любовта ти. Запали в нашите сърца пламъка на любовта, нека нашата вяра все повече и повече да прославя Исус Христос от века и до века. Амин. Желая ви приятен ден! И нека Бог да бъде със всички нас.